Героите и събитията в сериала са плод на въображението. Всяка прилика с действителни лица или институции е напълно случайна. Туба Бию Кюстюн, Енгин Акюрек, Небахат Чехре, Еркан Джан, Сайган Сойсал, Тувана Тюркай, Бург Тамдуан, Бестемсу Йоздемир, Емре Казалърмак. Със специалното участие на Айта Чарман и Гюлер Йоктекин. Оператор Халук Еркан. Музика Тойгара Шакла. Сценаристи Елен Джан Полат, Сема Ергенекон. Режисьор Ахмет Катаксъс. Черна любов. Само 5 минути, господин Таяр. Иначе и двамата ще имаме неприятности. Добре, разбрах. Затвори вратата. Веднага направи нещо. Веднага. Веднага разбери какво знае Юмер за мен и Недрет. Разбери какви показания е дала Недрет. Мислех, че съм се отървала, а сега какво? Уви, ситуацията изглежда объркана. Объркана ли? Объркана ли? Ситуацията е излязла от контрол, глупако! Така става, когато разчитам на хора като теб. Трябва да си взема бележка. Не се тревожете, ще се опитам да говоря с госпожа Недрет. Не се опитвай! Направи го! Поискала ли адвокат? Разбери! Аз ли да ви уча на всичко? Изпрати един от нашите адвокати, за да контролираме процеса. Нямам намерение да гния в затвора заради вашата глупост. Сега се махай и направи каквото ти казах. Направи го! Госпожо Недрет, до кога ще чакаме? Ще ни помогнете ли или не? Ще говоря. Ще разкажа какво сме правили с Таяр. Всичко ще ви кажа. И за трафика на органи, и за убийството на брат ми. Всичко. Всичко ще ви разкажа. Лелю, добре ли си? Малко вода. Моля ви. А можете ли да докажете съдружието си с Таяр? Ще го докажа. Записите от всичките ни телефонни разговори с Таяр. Всички документи. Пълният отчет за това, което сме правили. Всичко. Всичко. Скрито е в една каса в чужбина. В ръцете ми е. Ще трябва да вземем всичко. Чакай малко. Първо, кажете какво ще получа в замяна. А после, ще ви го дам.
Ако реша. Добре. Но ще разкажете и на прокурора. Ще разкажа. Обещавам. Лелио, ако не си добре, да извикам лекар. Искам Филис. Искам да видя Филис. Това ми стига. Нужна ми е. Доведете я. Добре. Ще ти доведа Филис. Да побързаме. Хайде. Обещавам. Показанията ѝ ще свършат ли работа? Или в случая вече е приключен. И двамата ще изгният в затвора. И справедливостта ще победи? Ще победи. Най-накрая успяхме. Много се измъчихме и изморихме, но накрая успяхме. Успяхме. Къде сте, гълъбчета? Не питай, братле. Не ни свърташе долу, затова дойдохме. Юмер, да не би да... Да, братле. Имаме 100% свидетел и доказателства, с които да качим Таяр на въжето. Чудесно! Как успя да я убедиш? Пред нас не каза и думичка. И имах много добър партньор. Както и да е, да не бързаме да се радваме. Все още не сме вкарали решаващия гол. Таяр е разбрал, че недрете тук. И ще се опита да я спре. Ще се опита да я накара да мълчи. Може да опита да я ликвидира дори. Точно така. Не се тревожи. Тя ще яде и пие само каквото и дадем ние. Ще пускаме в стаята само доверени хора. Аз ще имам грижата. Добре, братле. Тогава аз отивам да доведа Филис. Елиф, бъди внимателна. Ти също. Аз ще се обадя на съдията, а ти на прокурора. Добре. Да действаме. Филис, защо си дошла в хотел? Защо не си вкъщи? Имам ли право да съм в онази къща? Имаш, разбира се. Ние сме братовчетки. Можеш да останеш колкото пожелаеш. Вярно. Не се бях замислила. Благодаря. Но по-добре да остана още малко сама. Разбирам те. Това, което научихме, е шокиращо. И аз не знам какво да мисля за Леля и какво да чувствам. Сега е в участъка. Зле е. Единственото хубаво, което каза, беше името ти. Иска да те види. Не знам, Елиф. Не знам... Права си. Не мога да настоявам. Леля ми, може би, не се разкаива и никога няма да се разкая за постъпките си. Но знам, че съжалява, че не е успяла да ти бъде майка. Може би сега ти...
Ще искаш да я видиш като своя майка. Може би ще я прегърнеш, може би ще я наречеш мамо. Аз съм наранена не само защото не ми е казал истината. Години наред бях до нея. Години наред я гледах с възхищение в очите. А тя е била друг човек. Учила ме на морал и човечност, а самата тя е поръчала убийството на собствения си брат. Толкова е жестока. Убила една невинна майка, оставяйки детето и сирак. Кого да прегърна? Кого, Елиф? Кого да нарека мамо? Коя недред? Какво има? Телефонът ви, адвокатът ви е. Казвай. От часове се опитвам да се свържа. Госпожа Недред дава показания, ще говори. Пред съдията и прокурора. Направи нещо, адвокате! Направи нещо! Убийте Недред! Не й позволявайте да каже нищо! Убийте я! Невъзможно. Охраняват я много добре. Комисар Юмер така се е разпоредил, че дори не можем да стигнем до етажа със стаята за разпити, а и нямаме никакво време. Какви ги говориш? Какви ги говориш? Бяхме до тук, господин Таяр. Ще измисля друг начин, за да ви спася. Елиф. Елиф. Филис, не дойде ли? Къде е тя? Отидох. Говорихме. Но не пожела да дойде. Добре дошли. Защо не изчака делото, комисар? Разследването приключи. Докато разследвахме убийството на комисар Ипек, се натъкнахме на важна информация. Исках да я споделя. Съгласете се, че това може да промени хода на делото. Не караме да изляза по това време от къщи, но да си заслужава. Заслужава си, заслужава си. Моля. Напразно се морим. Просто угаждаме на комисар Юмер. Знаем какви невероятни истории измисля. Моля ви, не е така. Заповядайте. Моля. Госпожо Недред, това са съдия Ергюн Янтур и прокурор Тайфун Ердал. Разказах им за уговорката ни. Ако ни помогнете, те ще го имат предвид по време на делото. Разбирам. Споменахте за съдружието си с Таяр Дюндар. Пране на пари и трафик на органи. Казахте, че ще признаете всичко и ще представите на съда доказателства. Вярно ли е?
Къде са документите, въпросните доказателства? Може ли да ги видим? Каза, че са в чужбина. Госпожо Недред, какво ще кажете относно твърденията на комисар Юмер, че Таяр Дюндар е поръчител на множество убийства? Какво мислите по този въпрос? Таяр. Дюндар. Госпожо Недред. Госпожо Недред, добре ли сте? Арда, помогни. Лания. Арда. Арда. Арда, бързо извика Илинейка. Извика Илинейка. Госпожо Недред. Джем, дай ми телефона си. Трябва да извикам линейка. Бързо, ще извикам линейка. От дяволите. Какво се случи? Сърцето изпира на два пъти. Направих и сърдечен масаж. Манипулационната готова ли е? Готова е. Моля ви, побързайте. Хайде, хайде! Ели, добре ли си? Не знам какво да чувствам. Ела да седнем. Искаш ли вода? Пий ни малко. Ще умре ли? Ще живее. Леля ти ще живее, Елиф. Длъжна е. Тя е последният ни шанс. И ние ще го използваме. Докторе, как е тя? Съзнание. Но има опасност за живота й. Направихме каквото можахме, сега ще чакаме. Ще живее ли? Зависи как ще реагира на лечението. Това е за сега. Вие ли сте госпожа Филис? Не, аз съм племенницата й. Явно иска да види Филис, бълнува името й. Може ли да влезем? Добре, но за кратко, моля. Ела, Елиф. Само няколко минути. Филис. Защо се сипа из себе си? И нас, Лелю. Филис. Дъще. Госпожо Недред, чувате ли ни? Госпожо Недред, документите, къде точно са скрити?
Юмер? Юмер, какво става? По дяволите. Юмер, какво става? Доктор. Лелю. Доктор, сестра. Лелю. Лелю. Ела. Да направим сърдечен масаж. Пригответе електрошока. 100 ампера. Готово. Сега. Изключете уреда. Докторе, опитайте отново. Тя трябва да живее. Господине, направихме всичко възможно. Не успяхме да я спасим. Моите съболезнования. Не. Под дяволите. Час на смъртта, 22:28. Причина за смъртта... Не, не. Госпожа Недрет не е мъртва. Никой не бива да научава за смъртта й. Никой. Ало. Защо не се обаждаш? Защо не се обаждаш? Какво става навън? Недрет проговори ли? Успях да науча само, че по време на разпита е прилошало. Сега е в болница. Добре, разбери в коя болница е. Да не излезе жива оттам. Веднага се намесете, ясно ли? Опитвам се да разбера, господин Таяр. Прокурорът какво каза? Недрет проговорила ли? Всичко ли е изпяла? Той не говори с мен. Явно съдията е повярвал на комисар Юмер. Съмнява се, че прокурорът е независим и той се пази. Чуй ме, трябва да се свържиш с този човек и да разбереш дали Недрет е проговорила или не. Бързо, бързо! Телефонът ще остане у мен, но още ми трябва. Утре ще ти го дам заедно с комисионната. Айде! Юмер, къде отиваш? Те питам, какво мислиш да правиш? Имахме възможност да изпратим Таяр в затвора, но я изтървахме. Елиф, не мога. Не мога да му позволя. Няма да го допуснат точно сега. Мръсникът Таяр ще бъде наказан. Кълна се. Юмер, спри, почакай за момент, да поговорим. Няма да говорим, край! Край. Юмер, какво ще правиш? Кажи, какво ще правиш? Елиф, не пускай никого вътре. Оус! Никой да не влиза вътре, ясно ли е? Ясно, комисар. Прави каквото ти казах. Таяр пак извади голям късмет. Да не е подкупил лекаря, за да довърши Недрет? Ние бяхме неотлъчно до нея. Не вярвам. Юмер идва. Какво стана, братле? Никой, освен лекаря и двете сестри, не знае. Какъв е планът? Ако тази нощ всичко не свърши, Таяр ще се измъкне. И справедливост никога няма да има. Знам, че предложението ми е незаконно и нечовешко. Затова не сте длъжни да го приемате. Няма да ви насилвам. Но каквото и да решите. Аз ще изпълня намерението си.
Юмер, виж. Ардан, някои хора на този свят не бива да живеят. Таяр е чудовище. Докато е жив, ще продължава с гадостите си и ще страдат невинни хора. Аз и Елиф няма да бъдем щастливи. Таяр ще си плати. Ще ми помогнете ли? Пелин, готово ли е? Ще се обади и спокойно. И директорът излиза. Работила извънредно. Жена му ще се сърди. Положението се обърка. Таяр му е наредил да остане. Получих съобщение. Може да влизаш. Благодаря. Не може да влезете. Трябва да видя пациентката. Тя е добре. Докторът знае. В момента й вземат показания. Не може да влезете. Но живота ти... Щом си свършим работата, ще я прегледате. Как така не можа? Защо не влезе? Взема ти показания. На вратата има полицай, не пуска никого. Влез вътре. Влез. Влез и си свърши работата. Убий жената. Иначе ще намеря трупът и на някое бунище. Коя килия да вляза? 103-та, ето там. Никога не си ме виждал. Изключена ли е? Комисар Пелин се разпореди. Вземете това. Какво правиш тук? Охрана! Тихо. Успокой се. Реших сам да ти донеса добрата вест. Не може да влизаш тук. Как смееш? Кой те пусна? Имам подкупни колеги, които служат на такива, като теб. Те ти свеждаха информация, нали?
когато и да хванем някой от хората ти, но прокурорът и съдията го пускаха. Но сега какво стана? Сами сме. Какво искаш от мен? Казах ти. Нося ти добра вест. Таяр, тази история ще има щастлив край. Какви ги дрънкаш? Имаш само Недрет, която е на прага на смъртта. Нищо не можеш да докажеш. Винаги. Винаги си ме подценявал. Продължавай. Това е краят. Между другото, госпожа Недрет разказа всичко. Даде и доказателства. Запазила всичко между вас за всеки случай. Всички подписи, всички телефонни разговори. Отдел убийства и финансовият отдел много се зарадваха на показанията и бяха заинтригувани. Хора, с които сте работили, ще излязат пред съда. Не се предоверявай на тези доказателства. Да не се окажат лъжа и измама. Да си чувал за преценка на съдията? Но ти имаш слаби познания по право. Аз ще получа съвсем лека присъда. Лъжеш! Не си познал. В тази страна има и честни и почтенни съдии. Има хора, които не можеш да купиш с пари. Таяр, разбери. Ти стигна края на пътя. Това е лъжа. Иначе нямаше да дойдеш до тук. Щеше да се подсмихваш в съдебната зала. Ще се усмихвам. Ако не вярваш на мен, обади се на адвоката си и разбери дали лъжа. Доколкото виждам, доста комфортно си живееш тук. Обади му се, хайде. Ало, какво става? Има ли нещо ново? Господин Таяр, положението е много зле. Страховете ни се оправдаха. Госпожа Недрет е признала всичко и е дала доказателства. Главният прокурор е поискал нов съдия, т.е. всичко ще започне от начало. Намери някого и действай. Ситуацията е различна. Никой не иска да помогне. Много хора ще бъдат разследвани. Никой не иска да помогне. С една дума, няма кой да ни съдейства. И какво ще правим? Ще се наложи да признаете вината си, но ще подчертаете, че се разкаивате. Но трябва да ви кажа, че ви чака доживотен затвор. Не искам да ви давам на празни надежди. Невъзможно е. Проклетите сте! Ти си виновен заради вашата глупост! Разбери, Таяр. Край. Кой е? Аз съм госпожица Елиф. Ус! Ще отида за 5 минути до тоалетната. Тамо.
Добре, но не се бави. Не се тревожете. Жената е мъртва. Хайде, върви си. Остави ме сам. Още не съм свършил. Мечтата ти се сбъдна, комисар. Хвана ме с доказателства. Съсипа ме. Вече ще живея в затвора. Ако това може да се нарече живот. Ще бъда като животно в клетка и няма да изляза от тук. Но това не ме прави щастлив. Какво повече искаш? Да умреш. Хайде, вдигнете, моля ви! Господин Таяр, жената е мъртва! Значи всичко свърши. Направи го сам. Или аз ще го направя. Уредил си всичко, комисар. Взел си моя колан. Истинско самоубийство. Ако беше мой човек, щяхме да работим много добре. Щеше да бъдеш много богат. Аз съм по-богат от теб, Таяр. Мога да обичам. Празни приказки. Насреща ти стои един загубил човек. Ще говориш, разбира се. Ти спечели. Аз загубих. Поне накрая направи нещо достойно. Самоубий се, за да могат хората да дишат спокойно. Само смъртта може да отложи болката от загубата. Ти си по-висок.
Ролите озвучиха артистите: Таня Димитрова, Даниела Йорданова,